И здравейте, приятели! Аз съм Владиорикс. И днес ще говорим защо спрях да снимам и като цяло защо не правя никакви видеа. Както сте видяли, имам по-хубава камера, нов микрофон, който по принцип има и такова нещо, ама звучи по-зле. И да, това е плюс, защото най-накрая имам по-quality видеа и се надявам да имам повече гледания. И само да ви се похваля, най-накрая можах да си взема хак, понеже може би някои от вас знаят, че ги искам от много време. Или аз това видео май не го бях качил. Няма значение сега, защо не снимах YouTube. Извинявайте за звуците. Отново здравейте, отново сте с мен. И сега да продължим към това, защо изобщо не снимах. Не снимах, защото барабани моля, защото нямах никакви гледания. Знам, звучи тъпо, извинение, тъпо оправдание, но това е за съжаление. Просто нямам никакви гледания и просто нямам мотивацията да снимам, но след това разбрах, че ако снимам повече време, мога да имам повече гледания, не само в шортове, а и в видеа. И затова да, за какво друго да говорим. Всички видеа, които планирах да правя влогмас, гейминг видеа и тем подобни, не ги снимах, защото лаптопът ми се прицака. И в момента съм, ето, това на мишката ми го вкарвам. Не свети. Щупено ми е USB-то. Опитах се да си рестартирам компютъра, да се хара там някакви проблеми, но пак не стана. И с това ще се опитам да направя нещо по-просто. Да, много се извинявам, че не снимах. Моля ви, приемете извинението ми. Първо се опитах да направя лайв да ви обясня това, но буквално нито един човек не дойде. И напред към 200 абоната, мисля, че само мога да ви кажа и чао, благодаря, че гледахте това кратко видео и бай-бай от мен. Thanks for watching. Please subscribe.